В началото на годината в Детройт, хората от Крайслер представяха на света своето виждане за бъдещето на екологично чистите автомобили. Край брега на Женевското езеро, американците докараха концептуалния Крайслер 200C EV концепт. Прототипът на следващото поколение на модела Sebring се задвижва от хибридна система, същата, каквато е използвана и при концепта на Dodge. Общата мощност на конвенционалния двигател и електромотора е 268 конски сили. Монтирани са усъвършенствани литиево-ионни батерии и нов контролер. Само с електроенергия, Chrysler 200C EV концепт може да измине 64 км. Ако двигателят с вътрешно горение заработи и започне да произвежда ток, пробегът се увеличава до 644 км. Chrysler 200C EV концепт се ускорява от 0 до 100 за 7 секунди и може да се движи със скорост 193 км в час. В интериора най-голямо впечатление прави монтираната мултимедийна технология Uconnect, която контролира всички системи в автомобила и има постоянна връзка с лаптопа на водача или с този на пътниците и дава възможност за достъп до интернет. В края на миналата година започнаха продажбите на новия елегантен Chrysler Sebring кабриолет. Твърдият сгъваен покрив комбинира комфортното придвижване под открито небе на кабриолета с тишината и безопасността на купето, без значение от метеорологичните условия. Откритият автомобил се предлага само във версия Limited и се задвижва от 2,7 литров бензинов двигател с мощност 186 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенен автомат. Chrysler Sebring кабриолет се ускорява от 0 до 100 за 10,3 секунди и достига максимална скорост от 206 км в час. Озвучаването е поверено на аудиосистема Boston Acoustics, която има 6-канален усилвател и 16,5-инчов TFT дисплей с 65 000 цвята. Като опция се предлага и мултимедийна система MyGeek.